Здравейте! Днес се включвам с една тема, която няколко мои клиентки повдигнаха и аз искам да запозная повече хора с нея. А именно с какво можем да заменим през това нестабилно пролетно време, да речем мантото, шлифера, също така сакото, така че да се чувстваме различни и да можем да използваме някои от дрехите, която имаме в гардероба си. Днес съм се спряла на жилетката. Аз съм Емилия Георгиева и съм стилист за визия и имидж. Последвайте ме в моята страница във Facebook Огледало стил с Емилия Георгиева, както и в TikTok и в Instagram Elegance. Така че жилетката е нашата тема днес. Това, което ще ви покажа, е една моя любима жилетка, която аз използвам много успешно в пролетните и в есенните дни, тогава когато имам нужда да съм обгърната от нещо топло, от нещо меко, от нещо, което да същото време да допълва по модерен начин моята визия. И наистина дългите жилетки, каквато е и тази, са особено на мода от миналата есен и те са нещото, което на практика също е полезно, така че да посрещнем по-студените пролетни дни. С какво може да се съчетае? Може с абсолютно всичко да се съчетае. Аз съм съчетала в случая с тази кожена пола и полуполото, както видяхте, с 3/4 ръкави. Общо взето съм в стил Total Look, или това е монохромната визия в бежево. Бих я съчетала с особено голямо удоволствие с тази риза синя наре и с бежовия панталон. В този случай, разбира се, е малко по-делова визията ми, но пък и в свободното ежедневие на жени, които са с така свободни професии, не се изисква някакъв дрес-код, може по всякакъв начин да се съчетава, както с пола, така с дънки и с панталон. Това бях аз, Емилия Георгиева. Последвайте ме и си вземете книгата "Елегантност за успех". Намерете я в моят сайт oгледалостил.com. Чао от мен!